Дайте да се снимаме с вас. Вие с Ева най-добри приятелки ли сте? Леле, вие сте страшни журналисти и репортери сте. Да. Направо сте готови вече. Ева, от кой град е? Страшно много. Ева, от кой град е? Ева? Да. И от София. Вие най-добри приятелки ли сте с нея? Приятелки сме, ама най-добри. Чак пък. Не знам какво да разбирате под най-добри. Приятелки сме, Аз имам мюзикъл. На колко години Тя е много готина. На 31. Може ли да изиграеш някоя сцена на Вайлчето? Ти не мога, сега съм дошла за друго. Някой да го сложиш? Правихме интервюта онлайн. Как е по-малко? 4 пъти 40 и 4 пъти 0. 4 пъти 40.